Как започнах да работя като инфлуенсър? И не как съм натрупала последователи и как съм се вдъхновила да започна да го правя, а как събрах пари, за да се отдам максимално на това, което днес наричам моя работа. Всъщност, след като се завърнах от Италия, започнах да споделям доста от личния си живот, но и нищо свързано с професионален план. И смятам, че в днешно време много от инфлуенсърите не говорят за това как точно си изкарват парите или ако го правят, не уточняват с какъв капитал в кавички са започнали. Защото ако трябва да бъдем честни, много хора, както и аз в началото, веднага след като завърших университета, нямах пукнат лев в джоба. От работата, която бях вършила в Италия, бях събрала около 600 лева, които похарчих за пренасенето ми на целият багаж от Италия към България. А целта ми беше да започна да се издържам максимално без помощта на родителите ми. И ето каква е моята история. Така, добре. Исках да ви разкажа нещо много интересно, което не съм разказвала, не знам дали ще ви е интересно. Затова всъщност какво се случи, какво работих, докато се стъпа на краката, след като се върнах от Италия. Тази тема не съм я подигала никога, затова реших да я направя по един по-интересен начин за вас. Да започнем изобщо от началото, когато реших, че ще се прибирам от Италия. Решението го взех буквално от днес за утре. Бях точно пред сесия. Супер изтощена, болна след вече 600 000 боледувания за последните няколко месеца и са ми излезнали пъпки, защото трябва да ми идва цикъла. И просто се събудих една вечер в 4 часа сутринта, ревейки, буквално се събудих в съня ми, ревейки, и си казах, това не може да продължава повече, затова трябва да взема радикалното решение да се прибера в България. Обаче аз имах спестявания. Идеята ми беше, че предвид, че взимам решението да прекъсна образованието си, това означава, че аз взимам живота си в свои ръце и трябва аз от тук нататък никакви пари да не получавам от нашите. Та и така и стана. Прибирайки се в България, дори не знам как се почва. В смисъл, аз в JobsBG не бях влизала никога. Ма като ви казвам никога, буквално никога. Единствено, като съм работила, съм си намирала работите предишните в А1, когато работих, и също като съм работила като промоутър, всичките тези работи съм ги намирала от приятелки. Приятелки са ме препоръчвали. Тоест аз до онзи момент нямах никога CV. Имах CV, което си бях направила в Италия за онази ми работа, но така сериозно, структурирано какво точно съм работила специално не си бях правила. Та направих си и влезнах в JobsBG, направих си регистрация, направих си профил и започнах да подавам аз всякакви молби, за да ме вземат на работа. Хора, казвам ви, подала съм навсякъде. В смисъл, изобщо не ме интересуваше, нали, разбира се, гледах заплата, гледах да не е, сервитьорка, тъй като просто исках да работя някаква сфера, която да ме развива както с езика, тъй като много ми беше важно да се развивам с италиански език, да не го загубя и да го забравя, и в същото време да е в хубава престижна корпоративна компания, тъй като до тогава още не бях работила никога в корпоративна среда и ми беше много интересно какво е. Все пак е хубаво да мине и човек оттам, за да разбере какво е за него и какво не е. Целта ми беше корпоративна среда. Бях подала на 150 000 места и всеки ден ми звъняха някакви хора и ми казват, звъням ви от еди си коя компания, вие сте подали молба за еди си каква. Те ми казваха някакви позиции, които аз дори не мога да ги произнеса. Буквално не мога да ги произнеса. И аз казвам, да, нали. Те ми казваха, добре, интервюто ще е в еди си колко часа. Честно ви казвам, в една седмица. Аз направих около 6 интервюта. Почти всеки ден имах интервю. В крайна сметка, не знам как се случи, че ми звъннаха от компанията, в която накрая така се случи, че работих. И не си Ружа. Честно ви казвам, аз не си спомням кога бях подала изобщо CV за тази компания. Смятам, че съм го направила явно през LinkedIn, защото през JobsBG аз не си я спомням тази компания. Направих интервюто, допуснаха ме на работа. Всичко беше перфектно, тъй като влезнах в италиански екип и менеджерът ми беше италянец. Просто беше всичко перфектно, супер много си харесвах
екипа. Веднага се сприятелихме с Дани, моята бивша колежка вече. Беше всичко перфектно, докато обаче не ни казаха, че италианският екип се разпада след 6 месеца, след като ме бяха наели и нас трябва моментално да ни намерят друг екип или да си търся нова работа, евентуално ако не ме харесат от другите екипи. Разглеждам другите екипи във фирмата и най-накрая ни преместиха за щастие с Дани в един екип, но за съжаление вече нямаше италиански и беше само единствено на английски. Окей, приехме го това, че е само на английски, но проблемът беше, че процесите, които започнахме да правим, бяха прекалено технични. Спрямо това, което правихме преди това, смея да твърдя, защото преди това също беше кофти и също беше сложно. Не, кофти не е било, но така със сигурност беше много по-поносимо, докато когато отидохме в този нов екип, работата стана наистина много, процесите станаха много детайлни, много грешки се правеха. Аз лично правих много грешки, тъй като знаете, че междувременно аз върша и друга работа, поддържам си социалните мрежи. И на мен идеята така или иначе ми беше, когато започна работа, аз да видя изобщо какъв е корпоративният свят и отделно на това да събера една определена сума хикс пари, за да мога след това да напусна и да мога да започна да си движа само единствено инфлуенсърството. В продължение на тази една година беше доста трудно, няма да си крива душата, защото, честно ви казвам, уикендите ми бяха фул. Аз през седмицата не можех да си позволя да снимам, просто защото през деня случвало ми се, много често ми се е случвало да се събудя сутринта преди работа, да снимам на дневна светлина, след това в 15-минутната ми почивка да обработя видеото, след това в обедната ми почивка да снимам друго видео, във втората ми 15 от деня да обработя видеото и вечерта евентуално да отговарям на мейли. Не ме питайте как се справях. Много бях започнала да се разболявам постоянно, като за мен това винаги е една индикация, че нещо не е за мен и аз трябва да си взема почивка. Преместиха ни в този екип, нещата наистина почнаха да стават доста сериозни, защото работата беше доста тежка. И този компютър по цял ден, тъй като работата беше такава, беше административна и аз нон-стоп трябваше да вкарвам данни и трябваше много да внимавам с тези данни. Всичко се вкарваше на ръка и следователно на мене очите ми окапваха. Взех радикалното решение точно на 2 февруари да напусна, т.е. аз бях напуснала в такъв случай на 2 януари и на 2 февруари вече напуснах, нали, подадох си предизвестието на 2 януари, защото целта ми беше да направя една година задължително това работно място, все пак да ми седи в CV-то добре, че една година поне съм работила някъде, нали, не просто да съм отишла и по 3-4 месеца и след това съм си тръгнала. Да, в тази една година също си бях казала задължително, че ще събера тази хикс сума. И когато това се случи, вече накрая, това се беше случило така или иначе, просто седях, защото толкова много си обичах колежките, аз направо накрая ми беше супер болно и много ми беше мъчно за тях, макар че ние се виждаме почти не всеки уикенд, но се виждаме в месеца поне 1-2 пъти. И даже скоро ще пътуваме с тях в Италия, така че ще има влак от там. Това ми беше най-трудно, защото наистина много се привързах към тях, но със сигурност решението ми да напусна беше много добро. Накрая просто не изнамогвах и много се радвам, че направих тази крачка да отида да работя някъде. Събрах определената сума, напуснах и сега в момента си движа моите си неща, като евентуално ако някой месец нямам толкова много кампании или нямам толкова много работа, аз си заделям и си имам заделени пари, евентуално взимам от тях или съм се научила също така, ако единият месец изкарам да речем 2500 лева от кампании и от всякакви такива неща. Следващия месец имам една кампания, т.е. съм изкарала, да знам, 500 лева, хипотетично. Да знам, че ще си взема малко от предишният месец и така си ги разпределям по месеци. Дава ми една много добра финансова култура, затова ви съветвам и вас, ако сте решили да се пуснете като фриленсър и да работите за себе си, винаги трябва да имате парашут, както се казва, и да си съберете пари и след това да предприемате по-радикални действия. И като се замисля, в последните 1-2 години взимам доста радикални действия и решения. Да, това беше моята история за напускането ми. В момента си работя само единствено с социалните мрежи и също така разработвам и дигитални продукти, така че
Да, общо взето е това, тъй като за тези от вас, които ме питат, няма да ви кажа компанията, в която работих, но позицията, която бях, беше Sales Admin. Работих в Sales отдела и, както вече ви казах, се занимавах с администрацията. Фактури, работих с SAP, работих с Impulse, не знам дали са ви познати тези системи. Изобщо не е за мен това, просто убедих се, че това изобщо не е за мен. Точно 1 година ми трябва. В смисъл, буквално, ако сега в момента трябва отново да се върна, пак ще издържа 1 година и точка. Това не е работа за мен. Дори бях ходила миналата година за рождения ден, майка ми беше подарила Human Design. И на Human Design тази жена, която ми го правеше, ми каза, че аз не съм родена да работя в офис и ако работя в офис, аз ще се разболея. Тя не знаеше аз с какво се занимавам, за това не си бяхме говорили. И да, общо взето е това. Надявам се тази история да ви е била интересна. И когато се замисля за изминалата година, на ум ми идват 2 неща. Първо виждам себе си, която за първи път пое живота си в свои ръце и се впусна в дълбокото, без да знае какво се случва. Но в същото време виждам и себе си преди 5-6 години, когато тепърва ми предстоеше взимането на едно от най-страшните решения, разбира се в кавички, да замина сама за чужбина. И съм си нямала въобще представа какво ми предстои. И като тегля чертата, май най-добрият съвет, който мога да ви дам, е да бъдете смели, защото накрая ще ви е най-сладко.